С брат си Асен сме родени в село Драганово. Той на 2 ноември 1897 година, аз на 15 ноември 1902 година. Старшият. Когато той беше бил на 4 години, починала майка му, като оставила една дъщеря и 3 сина, сирачета, от които най-малък Асен. После баща му се оженил за втора майка, от която съм аз. От която съм аз. Тоест със Асен сме от един баща, 2 майки. Аз съм кръстена на името на неговата майка, Кръстина. Моята майка го сварила на 4 години и много го обикнала, тъй като тя довела само 3 дъщери, а сварила 3 сина, 1 дъщеря и аз съм природена, 8-та поред. Но всички се обичахме и разбирахме. Но Създател Асен, като най-малки, най-добре сме се разбирали. Винаги наедно. Асен Разцветников е български поет, роден в горнооряховското село Драганово. Всъщност той се ражда под името Асен Коларов. По-късно приема псевдонима Разцветников. Роден е на 2 ноември 1897 година. Баща му е учител, но са имали малко земеделско стопанство. Майка му е пеела много хубаво народни песни, които е учила от дядото на Асен Петър, а всъщност той е свирел на цигулка. Завършва гимназия в Велико Търново през 1916 година и от 1917 година работи като телеграфист в телеграфо-пощенската станция в същия град, а след това на гара Горна Оряховица. Учи славянска филология в Софийския университет, след това посещава лекции по естетика в Виена и Берлин. През 1926 година завършва право в Софийския университет. Няколко години е учител в механотехническото училище в Габрово, а след това преподава български език в Трета мъжка гимназия в София. Като младеж се запознава с учителката Райна Савова и между двамата пламва бурна любов. Тъй като обаче и двамата страдат от едно и също заболяване, лекарите не им препоръчват да създадат семейство. По-късно Райна заминава за Виена. Няколко месеца след това Асен я последва, но не се чувства добре във Виена, изпада в депресия и се завръща в България. Той обаче обещава, че ще остане верен на любовта им и цели 30 години общуват чрез писма. 1934 година се отдава на литературна дейност. Сътрудничи на списанията Нов път и Златорог. След 9 септември 1944 година работи в Института за художествени преводи към Министерството на информацията. Асен Разцветников пише стихове още като ученик. За пръв път печата в списание Българан под псевдонима Анри. Смятан е за един от най-ярките представители на септемврийската литература, заедно с Гео Милев, Ангел Каралийчев, Никола Фурнаджиев. През 1924 година пише стихосбирката Жертвени клади. През 30-те години на 20 век насочва повечето си усилия към творчеството за деца, резултат от което са много книги с гатанки, стихотворения и приказки. Умира в Москва на 30 юли 1951 година, само на 53 години.